Здравейте! Днес ще обикаляме Кюстендилско в търсене на антропоморфни скали и скални светилища. Наскоро посетих по случайност сайта на Румен Зиновиев, Скални спомени, и там видях, че в района на Кюстендил има доста такива антропоморфни скали, които според автора на сайта, а и по снимките, които видях, най-вероятно са резултат от човешка дейност. За съжаление, повечето, да не кажа, за нито един от тях няма дадени географски координати, така че всичко ще бъде малко на късмет. Започваме от село Лилеч и скалното светилище Провералкята, което е доста ясно обозначено на Google Maps, така че поне знаем къде отиваме. След като стигнах края на селото и с помощ от местни хора, вече съм по черен път. Така че пътуваме към църква Свети Георги Победоносец, до който трябва да се намира скалното светилище. На няколко места пътят се разклонява, но няма как да се объркате, защото навсякъде има табели, указващи посоката към манастира. Пътят минава по язовирната стена. След това навлизаме в горист участък и вече става кално, на места примесено с сняг. Аз за щастие съм с чисто нови зимни гуми, а и разчитам на специалния оффроуд режим, ако някъде го закъсам съвсем. Ето е църквата Свети Георги Победоносец. Изградена като селски храм през 1925 година на място на старо оброчище, което също е било посветено на Свети Георги. За съжаление, църквата не е в много добро състояние и въпреки направения ремонт на покрива, мазилката на тавана и на фасадата продължава да се руши. Скалното светилище, наричано от местното население Провералкята, представлява огромен мегалитен комплекс, включващ няколко естествени скални арки, жертвени ями и улеи, както и соларен кръг, вторично обработване до дълбока древност. В момента се движа по скалния масив над Провералката. Тези огромни скални блокове определено изглеждат като допълнително поставени, особено когато се гледат от въздуха. На върха на този каменен блок има няколко каменни корита, които вероятно са служили за изпълняване на обредни действия. Има поверие, че ако бездетна жена се провее през този процеп, ще се сбъдне желанието да здобие рожба. Това може би обяснява и големия брой дарове по клоните на околните дървета. Виждате ласти за коса, парцалчета, маски за COVID. Явно това е най-актуално в момента. Подобни украси има и в района на Кръстова гора в Родопите. Езичеството в България никога не е изчезвало, но е съществувало паралелно с християнството и според мен доста дълбоко се е вплело в някои ритуали и обреди, които хората вече възприемат като християнски, а те си чисто езически. Отсреща има още два големи каменни блока с доста правилна форма. След малко ще отидем до там да ги огледаме по-внимателно. Има някакви издълбавания в скалата, които колкото повече се заглеждам, толкова повече ми приличат на ДСД Гошо или нещо подобно. За съжаление, вандализирането на древни паметници не е нещо необичайно, както тук, така и навсякъде по света. Явно всеки човек вътрешно нещо го бута да се разпише за бъдните поколения. Някои го правят по конструктивен начин, други по този. В началото на провералката има малък параклис, чието импровизиран олтар не е по канон от източната страна, а е ориентиран в посока северозапад.
Има място за палене на свещи, чинийка за дарения, икони. Като съдя по останалите суми, или хората разчитат повече на вързаните COVID маски по дърветата за благоволение свише, или някой минава регулярно да прибира по-крупните суми, за да не изчезнат. Рамките на някои от иконите са доста разчупени, като например тази кутия от бомбони таралежки. Импровизирания полилей с свещи е също доста впечатляващ. Формата и позиционирането на този каменен блок според мен категорично показва обработка от човешка ръка. Минавам през провиралката. Някъде беше описано, че е с височина 30 см и се минава с пълзение по корем. Аз в момента я минавам приклекнал, имам раница на гърба и все си мисля, че като клекна не ставам 30 см, но може и да греша. Тунелът между каменните блокове продължава. Тук категорично проличава смесването на езичество и християнство. За съжаление, до сега районът на светилището не е изследван подробно, правено е само теренно проучване. Наблюденията при други подобни обекти разкриват, че такива скални арки, тип провирала или промушвачки, са култови съоръжения, посветени на изгряващото слънце, чието лъчи проникват в арката и попадат на площадката, на която излиза поклонника по време на ритуала. Според професор Васил Марков, повечето от тези древни свети места са скални храмове на Слънцето, идентифицирано с мъжкото божество в древна Тракия. Проникването на слънчевите лъчи в пещеровидните тунели може да се тълкува като символ на отробата на великата богиня Майка, идентифицирана с скалата и планината, което в научната литература се разглежда като форма на свещен брак. При повечето светилища с елемент провирало, този така наречен свещен брак е съвпадал с идването на древната нова година, когато е започвало възраждането на природата за нов живот чрез ново зачатие и това е следвало да осигури плодородието и изобилието през годината. Вероятно това е истинската провиралка. Тук по-мога да си представя, че някой трябва да легне по корем, за да се провере през най-ниската част на скалния проход. Според данни събирани от местното население на Лилеч, много невести са се здобили с рожби именно чрез чудотворната мощ на провиралото. При скалното светилище в Лилеч отчетливо се наблюдава сакрална приемственост. Не се изключва вероятността езически култове тук да са били изместени от приемането на християнството за официална религия в Римската империя в началото на IV век. Наличието на скални ниши предполага съществуването на монашеска обител още през раннохристиянската епоха, 4-6 век, а може би и през средновековието, което е вероятно причината за името на цялата местност – манастирище. На подобни места езическите култови практики и християнството доста се преплитат. Така, например, върху каменния блок над самата провиралка, незнайно кога са издълбани множество кръстове, а мястото около тях е опушено от палене на свещи. Погледнато от тук изглежда като че ли това са два отделни каменни блока, изрязани равно, изключително прецизно с някакъв ултратехнологичен инструмент и поставени един върху друг. Тук, разбира се, тази илюзия е разрушена от очевидната връзка между двата блока. Но някой почитател на теориите за древните астронавти със сигурност може да намери много материал за размишления.
Отивам да разгледам по-отблизо тези две големи скални платформи, които видяхме от върха на светилището. И тук има следи от обработка от човешка ръка, каменни корита, улеи, очевидно с ритуално предназначение. Ето този каменен ъгъл според мен е изсечен с инструменти. Няма как природата да постигне такива остри ръбове, разположени перпендикулярно един спрямо друг. Но все пак аз не съм експерт, така че не мога да твърдя нищо със сигурност. И тази платформа е с доста изявени ръбове, които навеждат на мисълта за обработка с инструменти. Ако приемем, че това е соларен диск, то това би бил най-големият откриван на територията на страната ни. Ето по този черен път смятах да продължа към село Долна Козница, защото според описанията в сайта Скални спомени, именно в този район са струпани най-голям брой антропоморфни скали. Много е кално обаче, слънцето започва да се скрива и решавам, че е време да се връщам. Успях да се кача до тук. Сключването на специалните режими за черен път, но честно казано не ми се рискува по-нагоре, защото както е казал един мъдър човек, колкото по-ти е проходима колата, толкова по-далеч ще ходи после трактора да те вади от кълта. Затова за днес приключваме. Чао и до следващия път. По пътя на връщане успях да заснема няколко интересни панорами. Няколко изоставени къщи в село Лилеч, както и тези прекрасни дървета на фона на залязващото слънце. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да си активирате нотификацията за нови клипове и да дадете един лайк.